Така, сега хора, какво е това офицер? Какво е офицер? Някой да ми каже, може ли? Какво е това офицер? Как се играе като офицер? Не, Дидо, не. Бягай от... Аз мога да го килна, ама не знам дали да го килна. Айде да си пусна музиката. Не мога да вентвам, но мога да килвам. Не съм играл модове до сега. Всички най-лошото нещо. Какво вента отворили са? Дидо, вентна ли в админ? Защото съм инженер, А, геймер е мъртъв! Та, само да кажа, има инженер, който инженер може да вентва. А, ти ли го изяде? Не, не съм, аз съм медик. Аха, окей. Яни го изяда. Имам с къмляем. Яни, ти къв си? Пасажер. Трябва ли да казваме или? Не. Да, трябва. Най-интересното е, че аз не знам с моята роля какво трябва да правя. Е, батяк. Си така не как шуб. Това ти е ролята. Крилмейт си прави... Крилмейт фу. Таско. Какво мога да килвам? Хова да плъвам ли да килна, Дидо? Не знам. Ще опитам само едно нещо, импостър. Чува ли си за събота? А, усети са. Видях го. Нищо не си видял. Хова, кювам на рандом. Поведа някой. Кювам. Има интересува. А? Еба чак. Честита баба мат. Честита баба мат. А, Дидо? Дидо, аз го видях това. Къде беше? В електрикъл. И... Аз съм импостър. Перестана перестана. Значи, вижте, аз и Дидо бяхме заедно. И да, я... Кой значи ли Каото или Янито? А, не, слушай, може да съм аз, сега ще кажа, що... Вау, това не знам какво ще му казвам. Тупси. Значи, само така, защото 50 на 50 са на реал, значи, тя бъде си дал, това е моята версия, Каото си каже неговата и Каото идва, но убива някой. Добре, айди, Дидо, да бъде Дидо. Геймър, знам ти. Аз се вентвах. Easy win. Аз съм жокер, ако ме водната печеля. Защо се напия без него през цялата игра, бе, маняк? Никой се спрашихте ли? Така, забрахме това. Жокера. Къде е по-напросто, Жокера? Някой няма премиум. Жокера трябва да се преструва на импостър. Ама защо ме предсакаш, сега да ми бия?
Опитах се да вляза при вас, ама... Ама да ви го в електрико. Ей, малко ти говориха... Кво стана сега, не бе, аз бе? Той бе! Да, сега стана маняк. Да ме чакате. Може да ме чакате. What the heck? Как се пето миститко? Лол. Колко гаден беше. Само да кажа, аз съм инженер. Отново. И аз съм инженер. Да, инженер си, инженер. Мисля, че е Дидо, защото и той е вентна. Аз съм инженера и Дидо вентна. Вентна сме. Ама не, ама не има Дидо. У мен е гостин. Добре, Киро, Киро. Значи, в момента е ясно, че един е лъж, само един мой да инженер. Значи, знам, че няма послуша, обаче... Нещо да ти стане, янето е импостър. Просто, не, просто, не. Наистина усети, че не лъжа. Както, мен не ме интересува какво ще направиш, защото... Така, а... не. Дидо, ти къде си? Не, не, ако го слава... А, Дидо, къде си наистина, я каже? Мин, гледам на това. Аз пък, правя си картата. А, я къде си? Няма тяло. А, аз точно до две... Където се влезе за Одве, мисля, че видях точно Дидо и имаше репорт бутон, ама не може да им видях къде е. Добре, това му е. Каквото искаш прави, Киро, все тая ми е. Ако бихте ме ги така. Моля те, уши гата просто. Не знам как се върна това нещо. Ако се гласуваш за лични чувства, се гръмва. Бутон. Свършихте ли? Дидунчо? Ами... Базаров? Е, медик мъртъв. Аз съм медик. Ела на импостър, който му убил. Ела до тук, ела до тук. Ела до тук, ела тук. Стой. Ева до Федоров, къде сте? Ела до тук, ела до тук. Който пъти просто да игра на господа. Ела до тук, ела. Добре, кихвайте Янето. Не, кихвайте мене. Киро, какво не чеш? Аз не знам вече кога да правя. Янето. Не, Дидо е! Дидо! Може би трябва да играя. Е, хора! Хора, ес, знаете? Пак не мога повярвам. Да, да ме пусне импостор веднъж. Ако може. Имам някакво синичко, защото съм син. Ако аз кюто дето килвам, мога да се отворя. А, Тоти. Тоти е геймъра. Тоти е геймъра до дики цели, който там. Така. Я да видим как е хавата до дикича, то ти е геймер. Какво? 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 О, као. Кажи. Кажи. Дио, гласуйте за мене. Защо? Е, гласуйте, може да съм импостър. Жокера! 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 То не е... И слушайте, то това не е целта, защото той ще победи. Значи, целта е, когато си Жокер, знаеш каква е? Ти да се направиш на импостър, не да кажеш директно си Жокер, защото ти никой няма гласува за тебе. Целта е ти първо направиш на съзнание. Има тяло, ти излизаш оттам и просто ще помислят за импостър. И тъй. И не седиш до вентове нещо. Да. Да си със просто. Извън, не ми се ли? Един и... А... А... Мога ти ми се! Микрофона включен ли е? Сега хора представете си микрофона не е включен. А мога да вентвам? Yeah!
сега почвам да бъдем дойте. Пътсеп и вест пауър. А, на камера ли има някой? Окей, хай! Мют мисле! Ме и ти си мютни? Аз имам мют бутон. Не бъди много знайко. Еми нямаш, тъй съм митиш от Дискорд, айди. Яни? Яни? Да. Въпрос. Защо подявалите има Body в Electrical и ти вендваш в Navigation? Значи... А чакай, от Electrical не мой вендваш в Navigation. Ти ме видя, че... Navigation, а на татан. Ти беше на камера и аз дойдох от реактор. Значи, вариантите в момента са два, или е Киорчо, или е Яни, защото видях... Е, между другото, и чакайте, искам нещо да кажа. Аз искам да си довърш. Киро тива към електрика, възможно да е се оверпортнал и възможно Яни да го убил. Гей, не го могиш. Гей, ма ваше, защото са им ютнал. Гей, защото брат ми е в тата. Гей, ма е. Добра причина. Джи-джи. Джи-джи. Добре, беше. Не съм добре. Аз си сложих, Яни, аз си сложих щит от самото начало на... What? Стоете на бутон. Е, женевите могат да вентват. Еми, да беш как си. Е, тогава what? Аз не знам дали е позволено да се казва. Ми да, казваш, казваш това ти казваш. Добре, ай няма да кихваме Киро за сега, защото мой просто да е тъп, както е принцип. Додики. Съжалявам, обаче ще прострадам. Ще се възмиш. Мамка му. Get voted? Ооо, oh, добре. Окей, okay, може игра. Геймър самоуби. Геймър самоуби просто. Има такава роля. Геймър самоуби се отсякава. Геймър просто ми си съм тъп, бате. Скъпайте. Волтвай се диду уби го. Не са самоуби. Ами имаме един въпрос към теб. Как си трепотна до мене пърмин? Такова бързо. Дидо, ти ли го за това? Или той сам се изяда? Не, не са самоуби. Има такава роля. Аз го убих, аз го убих. Аре, за твотно. Скипвай. Съвсем без майтап наистина съм убима така роля, забрай коя. И пак. Трам, трам. Къде ако съм неадекватен, играя се на ръка. А, момчета, не мога да бием с таскове. Тук аз съм инженер и вместо да го направя ми да да вентна, тъй че някак да бием с таскове. Да, не мога да бием с таскове, да знаете. Или остана? Дидо, или Дидо, или Белия. Защото аз съм инженер. Дидо, що вентнаш? Белия инженер. Вентна, Белия вентна в кафе. Аз съм инженер. Кой? Киорчо. Довери ми се, Яни, довери ми се. Дидо, довери ми се. Някой направи таск, обаче не видях. Ми? Аз бях. Аз, добре, айде. Добре бе, брат, каква е? Яни, брат, защо мен? Ти пък как видя, че съм тъво? Дидо, си го си взем това, брат. Ама аз съм инженер. Защо си взява тут? Защо ядеш тут? Добре, Яни, защо пък мен, бате? А шо ядеш тут? Защото не изпълняваше таск, нали те видях горе. Изпълнявах, тъпли си. Ето инженера сега ви оправи лайтовете. Който съм аз и сега... Който бях аз? Аз, ти дори не знаеш. Аз? Си... Emergency кикваме Киро. Но, гледам се 24 сера плохо, знам ги всичките. Аз съм, не съм, аз, не съм аз, Дидо. Дидо, Яни, знаеш колкото уже, нали? Яни, вярвам, че имаш IQ и мозък. Яни, вярвам, че нямаш IQ и мозък и морът. Као и в теб вярвам, че ще вземеш правилно решение.
Замисли се, ако съм импостър, дали ще викне emergency meeting? Ей тъй. Е нормално, да звучиш клиер. Яни, замисли се, ако съм импостър, викам ли мърдаше да се рискувам така колкото да се давам с... Обам на инженер. Може Жокер, може Жокер, нали така? Така е, да. Ама... Добре, айде, оставяме ли да призвам на Килърчо. Ако умърда, знай, че е Килърчо. Дидунчо! Инженера само един път мой да опраса. Не, пука, сади да ще го убия. Не да ще го убия. Майк му е папа. Майк му е папа. Не, стоя чуми го, стоя чуми го. Ева да му лазите цял път. Дидунчо! Майк си вам, педера. Оправете светлини бързо. Не, не ги оправете. Вече всички знаем кой е. Дидунчо! Диди! Ще умреш! Аз се гада. Ама я ще ведам. И не може да ме убиеш като в фента, яаа! Педера? Реально след от фента! И мържен си бързо, вече знаеш всичко е бързо! Бийте мържен си бързо! Някой друг ще умре! Някой друг ще го изяда зърт! Яш кура, яде! Мини нас, ви! Не, чуй! Първо ям, мързи ме да играя, мързи ме да измисля някакво оправдание. Зачава предпочитам да убия Гебера и да го саба.